Ако с полагането на чакъл и трамбоването му може да се каже, че улица Зорница е направена, Европа би ни завидяла, че толкова бързо правим ремонти на улиците. Положението обаче не е комично, а повече от критично, защото съоръжението се използва интензивно и създава куп главоболие на автомобилните водачи. Сега в момента не е много удобно, защото не е асфалтирана, но в такава посока сме тръгнали и затова минахме тук. Изобщо не е удобно, защото за какво си плащаме ние тези данъци за страховки и прегледи за тези автомобили. Изобщо не знам, просто тези дупки, аеш какви са тези дупки. Направо не знам, просто си чупим, трошим и си колите просто. С наближаването на зимата обаче, едва ли мерки за асфалтирането на улица ще се вземат и големите неприятности за шофьорите те първо предстоят. Крайно време е, защото тя е улица, която действително трябва да се ползва и за тук, и за гробищата и така нататък, така че... Сега преди началото на зимата май няма никакви надежди да се оправи. И аз така виждам. Няма изгледи, понеже и времето се разваля, не могат да я асфалтират. Това е невъзможно. И дупки има, и асфалт няма, не е правен като хората тая... Те пътища тук по принцип. Не само тук, а в града какво е? Големи дупки по 50 сантиметра напор, като влиза гумата вътре, джантата се кривява. Просто нямам думи. Все пак остава надеждата, че бъдещият кмет на Русе ще поеме инициативата за полагането на асфалт на улица Зорница и ремонтирането на още много в града.